Този ден започва, уважаеми зрители. Германският започва. Продължава, исках да кажа, уважаеми зрители. Понеделник е. Нормално е да правим такива грешки и лапсуси, но захващаме се следващата ни тема. Германският канцлер Олаф Шолц призова за активизиране на дипломатическите усилия за постигане на мир в Украйна, цитирам, по-бързо, тъй като войната продължава вече трета година. Шолц заяви, че Русия трябва да присъства на следващата международна мирна среща на върха за прекратяване на войната, след като Москва беше изключена от първата. През почивните дни стана ясно, че американският министър на отбраната не смята, че удари в Русия с оръжия с голям обхват ще доведат до голяма промяна за Украйна. Това мнение Лойд Остин изказа след регулярната среща на съюзниците на Украйна в германската база Рамштайн. Украйна от месеци настоява, припомняме, да бъдат свалени ограниченията пред употребата на някои ракети. Киев иска да ги използва за удари по цели на руска територия, но Съединените щати не позволяват това. Президентът Зеленски за първи път присъстваше лично на срещите. Те обикновено са между министрите на отбраната и военни. Той отново поиска сваляне на забраната. Франция и Великобритания са сред държавите, които настояват за такова позволение. Нека да чуем повече и влизаме в разговор в студиото. Какво спира Съединените щати? Аз не мисля, че една система може да е решаваща. Това е позиция, която заемах и преди и още стоя на нея. Според мен Украйна вече има способности да поразява цели значително извън обхвата на ракетите Атакъмс или Storm Shadow. Един поглед над бойното поле ще ни покаже, че руснаците преместиха самолетите, с които пускат планиращите бомби, извън обхвата на тези ракети. И така, влизаме в разговор тук в студиото, заедно с Иван Анчев, съпредседател на Атлантическия съвет в България, Милен Кирамечев, дипломат и бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Сега, виждате ли вие наистина предпоставки за стартиране на преговори или иначе казано готовност от двете страни, визирам Русия и Украйна, да седнат на масата на преговорите най-накрая? Господин Анчев. Аз считам, че има наистина такива наченки на подобни инициативи. Най-малкото преди няколко дни президентът Зеленски каза, че има мирен план, който ще сподели по време на своето предстоящо посещение в Вашингтон. Първо с сега действащия президента Байден, а след това и с двамата кандидат-президенти, госпожа Харис и господин Тръмп. От друга страна, ние виждаме, че войната влезе в една, бих я нарекал, патова ситуация, когато Украйна контролира 1300 или над 1300 квадратни километри на територията на самата Руска федерация. Руската федерация продължава да буксува. Да, наистина има някой така известен напредък през последните седмици в Донбас, но тя все още е там, където беше в началото на войната или пък, да речем, още от 2014 година. Така че от тук нататък може да очакваме, че наистина ще се опитват все повече и повече да гласовете, които говорят за започване на някакъв вид разговори, аз не би ги нарекал преговори, на разговори, предварителни разговори, да стават все по-силни. Вече в какъв формат, в какъв проект, това ще видим в близко бъдеще. Господин Кирамечев? Според мен е рано да говорим за същински преговори, защото липсва в момента основание на който и до двамата лидери да обяви поне някаква частична победа, за да може да я представи пред своите сънародници, че една от двете страни е постигнала целите си. Например, Русия, че е достигнала до всички територии, които тя иска да завладее и по този начин Путин да обяви край на специалната военна операция, както нарича той, и победа, така да я представи пред своите сънародници. Или пък Зеленски, който да каже, ние успяхме да отблъснем руската армия в места, които тя започна това настъпление преди 3 години. Да, ще има разговори, които ще бъдат, може би, поставени като начало на някакъв вид диалог, тъй като в момента той не съществува. Но за реални преговори, според мен, е рано да говорим, защото въпреки, че вече има натиск от повече страни за това, няма как една от двете страни да признае слабо. Защото ако Русия в момента седне на преговорите с нейните искания, т.е. войските остават там, където са достигнали, даже още повече самопрогласилите се републики биват включени в руската територията на Руската федерация, това, което иска Русия, тогава, разбира се, Украйна категорично няма да се съгласи на тези искания. И обратното, искането на Украйна, изтегляне на руските войски изцяло от завзетите територии, т.е. до границите на
на Украина и връщането на Крим, започването на преговори, също е нереалистично в момента да бъде основа на преговори. Някои ваши колеги, като международни наблюдатели, казвам колеги, посочват като белези на подготовка за преговори смяната на министрите в Украина от страна на Зеленски. От друга гледна точка пък тази атака в района на Курск, като балансиране и припознаване на стратегията, добре, вие завладявате, окупирате наши територии, ние пък ще направим опит да окупираме и завладеем ваши територии, които да подложим на преговори в същия смисъл. Ние оставаме там, спираме военните действия. Господин Анчев, има ли резон в тези така наречени белези? Поне за мен има резон в тези белези, но нека да започнем с оставките, което беше първата част от вашия въпрос. Признавам, че лично за мен оставката на министър Дмитро Кулеба беше изненада, но мисля, че не само за мен, то беше изненада за много хора, които следят процесите в Украина. Но в същото време не трябва да се подценява факта, че настоящият външен министър Сибиха е заместник министър на Кулеба. Тоест, аз не очаквам да има някаква коренно различна външна политика. Защото когато се сменя външния министър, по някой път се търси знаковост в това, че ето ние предприемаме нов тип външна политика. Възможно е да се търси подобна знаковост, но това, че Сибиха е заместник на Дмитро Кулеба, до голяма степен ще говори за тази продължаваща приемственост, а именно, че външната политика на Украина, която аз определям като изключително успешна, поне от последните 5 години след окупацията на Донбас, даже повече от 5 години, считам, че тепърва ще има да се върви много напред по тези въпроси. Що се отнася до Курск, там ние знаем позицията на Москва, изразена от Лавров, че те няма да преговарят за своите територии, но никога не трябва да се забравя символиката. Всички тези символи и окупацията на Курска област, и евентуални удари, аз от тази гледна точка считам, че би трябвало да бъде дадено разрешение за дългобойни оръжия, защото едно попадение върху което да било от тухлите на Кремълската стена ще бъде огромна репутационна щета за Путин. А този режим може да падне само единствено, ако самия Путин стане жертва на вътрешнодворцов преврат. По друг начин, уви, не е възможно. Последните избори за областни управители в Русия потвърждават това мое мнение. Господин Кирамичев. Според мен смяната на министрите е необходима, защото външната политика, да, беше успешна на Украина, но загуби своята острота. Влязахме по-скоро в едно ежедневие и се вижда една умора, която се изпитва и от западноевропейските лидери. Тези колебливи също изказвания, които има в Съединените щати от гледна точка на републиканците, това, което в момента поддържат като стратегия относно предстоящите избори и отношението им към войната в Украина. Тоест по-скоро това е причината, Украина, не евентуални преговори като мотив за смяна. Не, по-скоро тук се търсят нови сили. Да, политиката е правилна, но в момента тя започва леко да буксува и да губи своята острота. Вкарват се нови свежи кадри, които са подготвени, както е и новият министър на външните работи, но те дадат нов тласък, защото това в момента е жизненно важно. Жизненно важно е в момента Украина да удържи на настъплението на украинските, извинявайте, на Украина, на руските части, тъй като те наистина имат някакъв частичен успех, който може да бъде използван от Путин, като да бъде представен, да, като успех на бойното поле. А останалите министри? Министра, който се ангажира с оръжията, мислят, че също е сменен. Имайте предвид, че тук има и елемента на критика, който излиза от различни и западноевропейски, и американски медии и политици относно начина, по който се разпределят тези помощи, по какъв начин те достигат в крайна сметка до бойното поле. Имаше съмнения и за корупционни практики, между другото. Тоест има виждате, и други предпоставки, виждате, че не има, само... И в Русия постоянно арестуват министри, заместник министри предимно на отбраната за обвинение за корупция, но това го има и в Украина.
Украина, разбира се, и тези съмнения трябва да бъдат разсеяни. Така че тук говорим за едно пречистване на цялата система и изостряне на политиката, тъй като в момента има една натрупана умора за вече 3 години в предимно европейските лидери. Добре. И още нещо добавям тук. Господин Анчев, казвате, че би следвало да се даде разрешение за употреба на тези конкретни оръжия. Нещо, което Съединените американски... От страна на Украина имам предвид. Съединените американски щати казват, че не е хубава стъпка това нещо. По-скоро са против. И нещо повече. Министър на отбраната не смята, че удари в Русия с оръжие с голям обхват ще доведат до голяма промяна за Украина. Да, чухме в началото на нашия разговор, да, министър Остин какво каза. Аз имам много високо мнение за американските военни анализатори, въобще за анализаторите в администрацията на Съединените щати, независимо чия е тази администрация. Аз съм бил част от обучение за стратегически анализ и знам, като се говори за анализ, в каква дълбочина се разглеждат всички процеси, всички възможности. Така че от военна гледна точка, да, аз съм склонен да подкрепя това, което казва министър Остин, че то може би няма да доведе до конкретни военни резултати. Но отново искам да кажа, че тук не трябва да се гледат само военните резултати, а трябва да се гледат и чисто психологическите резултати. Защото в руската история на никой самодържец не се прощават униженията за Русия. Може да примери най-различни от историята на Русия, но най-пресният е с Никита Хрущов, който след карибската ракетна криза през 60-те години срещу Кенеди, при едно далеч по-малко унижение от страна на Русия, просто на Съветския съюз тогава, просто военните кораби на Съветския съюз бяха принудени в последния момент да направят обратен завой да се приберат. Хрущов след няколко месеца беше свален от власт чрез вътрешно дворцов преврат по същия начин. Така че, да, може би оценката на министър Остин е изключително правилна, като военен елемент, но ако се търси този пропаганден ефект, една такава атака, аз пак ги казвам, дори само един украински дрон или каквото било да попадне в която да била част на Кремълската стена, забележете, не в самия бункер на Путин, това ще има огромен резултат в руското общество и най-вече в елита, който взима решенията. Защото, нали разбирате, че този елит, който успял да се добере до тези най-високи нива на руската държавна машина, на руското общество, ако щете, те сами по себе си също са достатъчно силни личности, които в никакъв случай не са някаква овчедушна маса, която бива позволявана да води. Да, те се подчиняват в момента на своят лидер, на техният лидер, но във всеки момент, когато преценят, че този лидер вече не е достатъчно силен, че вече няма възможността и капацитета да води глутницата напред, този лидер бива сменяван по най-брутален начин и аз смея да направя едно обосновано предположение, че може би точно това ще бъде под някаква форма краят на Путин. Ако не утре, то в следващите месеци, дай Боже. Господин Кирамичев. Аз мисля, че точно това не искат американците, затова не дават такова разрешение. За такава... Да, защото очакват, разбира се, да има такова нападение над цивилни обекти или даже над Кремъл. Както знаете, имаше няколко опита на дронове, които бяха свалени. Един даже се беше ударил в една от кулите. Не разрешават не защото режима би се разклатил. Аз съм съгласен тук с тази теория, но по-скоро това пък ще затвори вратата за преговори, според мен. Защото такива нанасени, такива удари в дълбочина, не дай си Боже, върху цивилни обекти, ще доведе първо до реципрочност, второ до затваряне на възможността, даже за започване, каквито и да е преговори. За това, според мен, те в момента се въздържат от даването на такива разрешения за пълномащабно използване на далекобойни оръжия, защото това наистина би довело до крайна сметка много по-посочителен ответен удар на Русия и наистина минимализиране или поставяне на нула възможности изобщо за водене на преговори, а те вече явно има някакви наченки. Аз мисля, че в Вашингтон има един прекалено голям страх, не искам го наричам атавистичен страх, но страх много голям от разпада на Русия като цяло, като държавно формирование. Защо страх?
Такъв страх беше видим още началото на 90-те години, когато тръгна се разпада Съветския съюз. А какво е обяснението, че не знаеш кой ще дойде? Обяснението, че един огромен ресурс остане в ръцете на не се знае на кого. Наследяването. Големият въпрос за наследяването. И се стигна до там, че аз помня как президент Елцин благодари на президента на автономната република Татарстан, който да е бил тогава, за това, че е спрял този процес на разпадане на Руската федерация. Защото това бяха очакванията на всички анализатори в онзи момент, че след разпада на Съветския съюз, следва разпада на Руската федерация. Тогава това беше стопирано по някакъв начин от администрациите на Буш старши и на Клинтън, включително с една огромна икономическа инжекция. Русия имаше хиперинфлация тогава. Русия за пореден път беше спасена от par excellence гладуване за трети или четвърти път в своята история, отново от Съединените щати. И именно в момента точно това се наблюдава. Ако може да има някакъв контролиран преход, ако може да има някакво споразумение между двете държави, да, никой не желае да има война, но никой не желае и никой не трябва да желае Руската федерация да бъде насърчавана за последващи подобни агресивни действия. Защото ако тя сега не получи своят международен урок, тя ще стане само още по-нагла и по-безцеремонна и след това в идните 5 или 10 години ще продължи да мисли къде отново да нападне. Да не забравяме, че имаше Грузия 2007 година или 2008, трябва да проверя. Имаше проблема с Абхазия, който до ден днешен не е решен. След това дойде Крим. И точно поради тези нерешителност на Запада, Русия планира тази своя агресия срещу Украина, което просто показва, че в тази държавна система това е начина модус операнди, това е начина на действие. Финалните ви думи, нека да бъдат насочени към изборите в Съединените американски щати и това дали те имат толкова пряко значение в промяна евентуално на тази позиция на Съединените американски щати, която артикулира министъра на отбраната. Имат значение и то огромно, разбира се. Първо, нека да кажем, че Камала Харис от двамата кандидати има много победен външнополитически опит. Всъщност президента Байден беше този, който водеше външната политика. Той още и като сенатор всъщност имаше външнополитически изказвания. Той поддържаше доста стабилна външнополитическа политика на Съединените щати, отворена към европейските страни, европейските лидери. Тоест, той беше всъщност водещият в външнополитически план на този тандем. Така че госпожа Харис се е видя от единственото интервю, което тя има до момента. Само да отбележа, че от започването на предизборната кампания президента Тръмп има 3-4 интервюта дадени за различни медии. Госпожа Харис има само едно, което беше очаквано много голям интерес. Но на външнополитическия план тя определено изостава. Нейната насоченост е по-скоро вътрешнополитически план. Там са основните и тези, които тя защитава, но от външнополитическа точка тя определено има какво още да наваксва. Видяхме нейната среща с Нетаняху, който когато той посети Съединените щати. Тя по-скоро беше резервирана, по-скоро беше повлияна от левите течения, които завладяват по-скоро демократите и антиизраелски настроения, които има най-вече сред младите американци. Така че тя по-скоро тепърва има да стъпва в удобните обувки, които имаше президента Байден. Що се касае президента Тръмп, той неговата политика е повече от ясна, т.е. продължаването на своята политика. Отново казвам за преди, когато той беше президент на Съединените щати, имаше изключително стягащ ефект върху доста разпуснатите организации и като НАТО, и като Обединените нации, и като Европейския съюз. Той тогава беше необходимото зло за затягане на редиците и се видя, че всички тези негови действия в крайна сметка доведаха до това Европа да се събуди от реалността за това какво се случва на нейните граници. Господин Анчев, финални думи от вас по този въпрос. Аз по принцип с господин Кирмечев имаме почти по много въпроси пълно единомислие. С този случай обаче не бих се усил, че госпожа Харис има по-малък опит. Не, че адвокат съм на госпожа Харис, а според мен бих казал, че и двамата имат, и Тръмп и Харис имат малък опит във външната политика. Да, президента Байден има своята приблизо 50-годишна история като сенатор с много силно ясен външно-политически профил,
Докато и при Харис, и при Тръмп ние виждаме до голяма степен зависимост от техните екипи. Като казвам, зависимост в най-добрия смисъл на думата зависимост. Защото какво видяхме по време на първия мандат на президента Тръмп? Първо, той направи няколко хода, които според мен бяха силно така, необмислени и нередни. Срещи му с Ким Чен Ун в Северна Корея. Какъв знак е това? Аз лично съм много-много силно притеснен от подобни вид срещи. На второ място, в Държавния департамент в рамките на 4 години недокомплекта на най-високото ниво менеджмент на Държавния департамент беше незаето. Именно защото имаше очевиден разнобой между желанията на Тръмп като президент какво да прави и чисто дипломатическата служба на Съединените щати, които трябва да претворяват тези дела. И само едно изречение, ще приключа, знам, че сме ограничени с времето. Бях на една конференция във Вашингтон, когато имаше представители и от Европейски парламент, и от европейски тинк-танкове, които се възмущаваха от някои първи външнополитически действия на Тръмп. И тогава лектор от Хъдсън институт, един много престижен десен консервативен институт, казва: не гледайте какво прави президента Тръмп, гледайте какво върши администрацията. И те това не можаха да разберат, че администрацията е едно, президент е друго. Тоест президента може да има своето желание да се срещне, ако трябва, и с останалите да го няма. Да. Е важна. Така че да видим кой ще бъде държавният секретар на бъдещия президент на Съединените щати. Също се оказа, че това е доста ключов човек. Да, благодаря ви много за това гостуване. Изключително интересен разговор. Надявам се да е било интересно и за вас, уважаеми зрители. Продължаваме с една реклама и ще се приземим отново у нас, защото ще